правят. Минава през референтните. И през референтни, и техническия комитет съдейства. Значи всъщност едно състояние се оценява от 3 бригади. И оттам всъщност нещата се смъкват се прецизират. Да. Корейката сон. Да погледнем. Танцуваща е корейката. Балетна. Ето един троен пирог. Виждате уреда. Разликата между това, което говорихме от Деве и Ето. Фигурите са ясни. Движенията са ясни. Преливат. Перфектно търкаляне направено. Ритмичните стъпки. Една спирала изпълнена с едно обръщане на китката, което е много трудно.